И здравейте, дами и господа, съм Пешо Гейм БГ и днес ще ви покажа една много лесна и проста команда, която много хубава за хора, които не обичат да копат в Minecraft, защото аз не обичам, аз на него 5 минути и се отказвам. И да, това е много хубава команда за мен и да. Влагате си един команд блок, ще има такова в описанието това. Няма да сета името, запълно го забравих. Командата за команд блока, която трябва да напишете. И да, ако намерих напишете run, защото не се такова. И да, ограс. И да, влизате в... не знам, че на малък екран, просто така съм направил нарочно. Влизате в този сайт и копирате всичко до там последната скоба. Там ще има линк в описанието за командата. И да, всички знаем Ctrl и V. И да, като видите се поставя тискате долу. Лагови за момент. И да, трябва да сложите редстоун блока от ляво или дясно или пред или отзад. Ама никога отгоре, защото се прецака цялата команда. И да, искате и бягате, защото може да станете вътре. Примерно ако бях хотел да се наваля вътре. И представка всичко. И да, материалите си ги... Той винаги работи на юг. Значи беше та на юг. И да, тук си вземате командите. Не командите, това. За машината, да. С това тук пуска това нещо да копа. А след тук... каква тъмница, даже аз не мога виждам тъмницата. Окей, вече гледах торче. Оставете кливари, не знам си какво. Ще спалне. Тук! Също почва на там, аз... Какво ме гледаш, бе? Знаха да гледате, той се спава ни често е. Тук ни са бъгнати. Не знам как баш ще ги нарича. И да, то остава материалите. Опа! Знак да исках още един. И да, това е много по-лесно, може да си още един. И да. Това е всеки роди, може и глас, може и тикви. Сега не знам дали може и това. А това и оставите материали, трябва само си ги вземете, да ги оставите в хопъра. То не се върши да ги оставя моментално. И да, това команда е много полезна за хора, които ги мързат да копаят. И да. Това беше мене, не забравяйте да се абонирате и да. Много ще се зарадвам, ако след този клип получа още 2 абонатата да станат 5. Се радвам много, дами и господа, моля ви се, само 2 абоната. Много ви се моля, плиз. И да, това беше мене, не забравяйте да се абонирате и да. Просто ще да ги спрете. И да, с това ги спирате, също може да имате и да, това боя и да, чао, това беше с мен и всичко и да, не забравяйте да се абонирате, чао.